Здравейте, благодаря, че се обърнахте към Traffic News. Какъв е проблема и защо ни повикахте? Проблема е много сериозен. Ми повикахме да, нали, снимахте за какво става въпрос. Казахме за тия гаражи, той не е махнат само той. Значи, питам аз общината, кой дава право да дойде да направи тая дупка тук, за да направи тая тоалетна, която в момента вие снимахте. Колкото разбираме, е имал гараж, имал е собственик, собственика не си е плащал найема на гаража и общината му е примахнала гаража. Точно така. Значи общината да си търси пътя по какъв начин да събира парите. Никой не дава право на общината, че тя не може да се събере парите, трябва да отвори тази дупка тук, за да стане тоалетна. Общината, освен да събира пари от тия гаражи, абсолютно нищо друго не прави. Абсолютно нищо и да лепи бележки, кой не си е платил гаража и кога не го е платил. Значи прочетахме, че Дани Каназирева на около 2000 човека им е намалила гаража от 30 лева на 10 лева. И е казала, че за тия 30 лева, които плащаме на месец, трябва да има отопление в гаража. Отопление! Не е нещо друго. За какво ги събират тия 30 лева? Какво правят? Какво правят тук от 5-10 лева? С какво ни разбиват гаражи, че някой да отговаря ли някой за това нещо? Така. Вие доволни ли сте от гледката, която наблюдавате всеки ден, като излизате? Искаме общината, колко много пари събират от гаражите. Искаме да ни направят път. Минаваме, ето вижте, отзад зад блока. От тук само буклуци хвърлят. Общината въобще не се грижи за този блок. Все едно, че не съществуваме. Откъснати сме от света. Споменахте път, наскоро разбрахме, че правим някакъв ремонт тук. Нормално ли е според вас да няма шахта на пътя? Това не е нормално. Нормално. То въобще нещо не е нормално тук покрай нас. Ето там отзад може да минете и да видите, когато завали, не минаваме в Кал. 21 век, столица на Европа, Пловдив. Изобщо излъза от блока от двете страни, Кал и Локви, като завали. Вие, гледам, сте възрастна жена, с патерите се придвижвате. Нормално ли е това, което се случва зад блок? Добър ден на общинарите. Инвалид съм 97%, с мъка хода да си купувам хляб. Кал до колене, а улицата е пълна с вода. Моля комшиите да ми купуват хляб. Може ли да задължавам аз младите, тръгнал на работа, да ми купи хляб и да се върне да ме даде? Сами живея, искам да се направи път, който да е удобен не само за инвалиди, ми за младите. Те не може да идат на работа като хора. Отива с скални обувки, носи си кърпа мокра да си бърши на спирката обувките. Може ли да ни остават тук комшиите да ни тормозат? Непрекъснато идват на входа тук, правят любов, кажеш им нещо, той ти се заканва. Аз живея на първия етаж, като отворя терасата, ти я фърлят камъни, че им съм развалила срещата. Искаме да дойдат и да видят на какъв огън живеем. На първия етаж съм, от към хола си оставят турбите, махнаха им казаните на Ландус, оставят си турбите под моята тераса. Аз с двете патерици ида да ги изчиста, мъкча се, плача и след мен, като се обърна да се върна, има оставена турба. Защо им махнаха казаните, не им ги слагат вътре, да си слагат буклук? Брахме, че ситуацията с обирането на хора не е единичен случай. При нас тук е едно момиче, което също се е били ограбили наскоро, точно в този район. Ще ни обясните ли как се случи? Да, прибирах се късно, не късно, беше тъмно, защото беше зима, около 8 часа вечерта и на ъгъла на блока, който не е осветен. И един от ромски происход ме заплаши с нож, удари ме, цялото бях в кръв. И в крайна сметка ме ограби за един телефон, който струва 50 лева, заради който можех да загубя живота си. Промени ли се нещо след тази случка? Служиха ли осветления? Някой мръдна ли си пръст? Веднага подадах жалба в полицията, но това беше само едно дело, което му даде 1 година и половина в затвора. Нищо повече. Нито осветление, нито някаква промяна на средата на живота. Нищо. Виждате какво е положението тук в района, намираме се в квартал Източен. Да попитаме за последно какво трябва да се промени? Кой трябва да се вземе в ръце и какво трябва да се промени, за да може хората да имат един нормален начин на живот? Единственото решение за мен е на тази улица Ландус да се направи една стена, както в Харманли, около циганската махала. Една висока стена от край до край.
И като искат да я боядисат, ще снима и визи и всичко. Това е единственият проблем, за да може да се реши тук въпроса. Тоест да разбирам, че проблема ви е на малко или много етническа основа. Не е на етническа основа. Не е на етническа. Проблема не е за буклуците. Не е за етническа основа. Ние сме всички равни. За мен няма кой циганин, кой българин, кой турчин и кой не знам какъв бил. Никаква етническа основа няма. Проблема е, че те не са свикнали да си хвърлят. Вижте, снимайте сега варелите оттатък. Варелите са празни, около варелите всичко е пълно с буклук. Това е проблема. Нека да чуем и вас. Вижте какво, данъка на апартамента за цялата година е 70 лева. На държавна земя е построен апартамент. А там данъка на гаража за годината е 400 лева. Имам познати, които живеят на улица Босилек. Половината им улица асфалтирана и са им казали, парите от гаража са за асфалтирането на улицата. А при нас тук какво е? Има един друг много сериозен въпрос. Най-редовно тук пристигат цигански коли, остават си колата и тъп в махалата. Какво правят? Сигурно наркотици. Защо поне един път не мине милицията тук и някакъв полиция и някакъв контрол? Дали един път? Просто, какво да ви кажа, нямам думи. Наркотици, забелязахме отзад зад блока, филтри с цигари. Само искам да ви помоля вашия оператор да снима плочките на какво положение са. Значи колко пари сме дали за гаражите, вижте плочките, вижте тук отсреща тая дупка. Няма къде, тя в момента е мокра. Като завали душ, тук става един огромен гьол. Един огромен гьол. Това е от липсата на шахти, която не е поставена. Вие знаете ли събота и неделя тук какво представлява? Един момент. Такава музика, такива сватби, такова нещо, че аз чувам в спалната. Говориха един път, нали, че колко децибела това да се намали онова. Ние сме подложени тук на психически тормоз. Обаждаме се един път на МВР-то, обаждаме се втори път. Все едно, че на никой нищо не казва. Аз дори един път мислех да пиша на Валя Ахчиева по този въпрос. Не се живее при този шум. Добре. Ние от Трафик Нюс няма да оставим нещата така. Ще се свържем с който е нужно, за да видим дали можем да разрешим проблема. За Трафик Нюс Неделин Петров.